Хора, аз съм Петър 98 и днес ще направя, ще кажа кой е победителят, той е един, в моята томбола, която направих в София Крафт, и нека се прехвърлим към YouTube канала ми, за да ви кажа кой е печелившият. Та ето, влязохме в моя канал, ето е този клип, така. Записалят се, понеже нямах много време да напиша, нали, всичко както си трябва подробно. Тук го бях маркирал за 24-ти, но сега сме 27-ми. И Cater Killer печели томболата, която направих. Той е приятел, така че всичко става точно и бързо. О, тук нещо се гътна. Чайте, не спрем. Остана, нещо се бъгна. Да, и тук показвам че на 24 ще изтегля томболата. И честито, можеш да ми звъниш по скайпа, ти ми го имаш, звънкаш ми и влизаш в сервера и ти давам томболата. Според мен тази томбола е малка, но имаше доста яки неща вътре, имаше Pro 4, всичко. И това е от този клип, хора. Честито на победителя и бай-бай.